Това не би трябвало да е страшно. The next day, the motherfucker was dead. Къде съм? О, Робокс! Фри Робокс! I've fallen and I can't get up. О, ключ! Но къде е страшно? Здрасти! Мале! Това е толкова страшно. Гардероб? Не мога да се обърне. Няма какво да ми да прави. Няма какво да ми да правиш. Няма какво да ми да правиш. Това е третия етаж ли или просто върва в кръгчета? Къде е кутията? Не виждам никаква кутия тук. Кутията въобще съществува ли? О май гад. Оле-моле. Опен. Сега какво? Всяка той бе. Оп. Activate. Как да го... Как да го пусна? Да правя. Въобще трябва да правя. О, мама, това е страшно. Пак съм тука. Не, трябва да почвам от начало. Какво е това? Шегуночка, не се. Няма как да разберем. Трябва просто пак да се покоря. Нищо не виждам. Не. Ключа! Сега е време за кутията. Yes. Ела ми се. Ела ми се. Ела ми. Ела ми. Ела ми. Ела ми. Моля? Не. Не, това аз няма да го правя от начало. Няма да го правя!